Здравейте на всички, надявам се, че сте добре. Ще направим аварийно отключване на Т4 транспортер. Автомобилът е заключен. Вадим инструментите и действаме. Сега нагласили сме възглавниците така. Оставяме инструмента само да намери дръжката. Това е дръжката. Сега ще изпихна възглавниците, да нямаме напър. И така. Това беше всичко. Благодаря ви много за гледане на видеото. Хубав и спокоен ден ви желая.